Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Деян Гол и ще ви правите кола Майнкрафт и Obsidian. И така. И слагате. Си ви взема. Не изтривай. 1, 2, 3, 4. И после 1, 2, 3, 4. Тук слагате 2. И тук още така. Взимате си палка и слагате. След взимате тук. Добре, после взимате и цветът на колата какъвто искате. Аз ще направя червен. Правите 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, добре. После така 1, 2, 3. Докато нали станат 18 купчета е така. Знаете, ще ви кажа предварително, имам изненада от вас, но няма да имам, нали ви показвам. Вие да видите какъв е порталът, какво има вътре в ада. Добре, взимате Red Wool и слагате така отзад. Така. Слагате един чест за багажник. Така. Червено. Така. Така и така. Взимате табела. Слагате по средата на черното. И пишете номер. Например, моят е DG 9009 ГД. Добре? Пишете го и после отзад още един път така, защото така тискате и DG, пишете предния номер DG 9009 ГД. Добре? После взимате после Item Frame, натискате и слагате слагате. Дада, ти правиш за мен ли камионче? По-тихо, Любчо, правя клипче. Ама правиш за мен ли камионче? Да, успокой се малко. Добре, после взимате стълби. Ама аз имам на тухли. Слагате така назад, защото тук ще ви трябва ръчната. Взимате бутона, чупте тук и слагате. Взимате пак черното, т.е. Blackwell. Така взимате го, взимате ръчка. После взимате пък ръчка. После взимате ръчка. Браво, Любчо. И слагате. Така е нагоре, така е надолу. Ето, показах ви как се прави порталът. И ето. Вуаля. Не, още не е готово. Аз пък съм голям забраванко. Взимате компас за кормило. Или пък нещо, което вие искате. Но аз ще си взема компас. Така. И ако искате, можете да си сложите
е тук и отстрани с нея прозорци. Добре, но аз няма да слагам, защото ще прилича като уши. Като на уши ще ви покажа. Ето вижте, все едно има уши. Ако на някой му харесва, просто да си го направи. Но аз не. Няма. И добре. Чао. Добре, предварително ли беше или забравих? Изненадата беше видите какво има вътре в портала, какво има в Ада, отвъд този портал и да ви кажа, трябва да ви кажа, ще покажа как да си направите туалетна и по същия начин, както направихте колата. Просто само още един съвет. Ако искате да си е така. Е така. Добре.